Винаги е удоволствие да разговаряме с Стефани Маринова, още повече когато тя носи поредните награди от фестивал Речни ноти в Тутракан, първа награда и наградата на кмета. Кое те мотивира да участваш в този фестивал? Здравейте, много благодаря за поканата. За мен е истинско удоволствие отново да бъда при вас, тъй като последната година нямах възможността да ви гостувам толкова често. Относно конкурсът, който се проведе в Тутракан, всичко дължа на госпожа Елена Карабельова, защото тя ме мотивира да участвам, тъй като аз пея активно може би от 1-2 месеца, не повече, реших, че може би е добре да се пусна на някакъв конкурс, на който да видя на какво ниво съм, и определено всичко беше на шега. Аз не очаквах да се преборя камо ли за първо място, и всичко беше толкова ненадейно, спонтанно, било то пускането на заявката, защото аз бях на път да изпусна срока за подаване на заявките, но благодарение на госпожата отново се ориентирах в сроковете, подадох я и след това по най-случайния начин разбрах, че аз съм допусната до финалният етап, който се проведе присъствено в Тутракан. Определено не очаквах това, защото може би след една едногодишна пауза човек не е толкова уверен в себе си, във възможностите си, и когато види нещо такова, може би това му вдъхва увереност, че той не е изгубил форма, така че това наистина ме накара да се чувствам доста добре. Стефи, нека да кажем, че си студентка в Нидерландия и че като че ли беше загърбила тази кариера на поп-изпълнител. Това завръщане ли е сега? Може би да, това е завръщане. Както бях написала в един мой пост в социалните мрежи, това е завръщане не само към бащината къща, а и към музиката, към музикалното гнездо, от което аз излетях преди една година. Определено много ми липсваше, защото в рамките на тази... Всъщност, преди пандемията, когато бях в Холандия, аз нямах възможност да пея. Това ми липсваше. Болеше ме това, че аз бях свикнала на един начин на живот. Всеки ден да ходя на пеене, конкурси, концерти. Това беше една рутина, която в Холандия я нямаше. И сега, като се прибрах в България, може би поотминаха 2-3 месеца, писах на госпожа Карабельова, че имам желание да се завърна от там, откъдето излетях, и заедно с нея отново започнахме стъпка по стъпка, стъпка по стъпка. Но активно да пея, това е от един месец. Това, че оставаш в България, предполага ли да развиеш кариерата си на изпълнител отново? Тъй като аз избрах да се развивам в едно малко по-различно поприще, което е международно и европейско право. Тази година записах втора бакалавърска степен и технологично право. Бях избрана и за президент на правна организация, която е в нашия университет, The University of Groningen. Но въпреки това, пеенето винаги ще си остане мое хоби и аз никога не искам да го загърбвам, защото аз съм вложила толкова времеви ресурс и много любов в доразвиването на този мой талант, така че определено бих искала сега, когато имам тази възможност да съм тук, да съм в Добрич, да съм в България, да работя върху това и когато имам възможност да излизам на сцена, защото това е една наистина много голяма любов, която никой никога няма да ми отнеме. Защото аз съм свикнала от, може би, 5 годишна да пея по концерти, и когато в един момент попаднеш в един такъв омагиосен кръг, когато няма концерти и конкурси, и попаднеш в един друг свят, това малко или много те изтощава емоционално. Още малко ще те задържа на тази вълна на славата, на изпълнението. Тази награда на кмета, струва ми се, допълнителна награда, нещо като компенсация, може за гран-при да... А на този конкурс аз бях много изненадана и отново казвам, аз не очаквах да имам такива високи оценки, защото аз и Алекс, който също беше в моята група, имахме 4 десятки и една оценка 9,5. Което наистина смятам, че е прецедент. Двама ученици от една и съща школа да имат толкова високи оценки. Та двамата се борихме на войната на гласовете и отредиха най-големите награди на фестивала, именно наградата на кмета и гран-прито, да отидат в Добрич. И двамата получихме първа награда заради еднаквият ни брой точки и след войната на гласовете се разпределиха така наградите. Може би е интересен да вметна, че до сега аз не бях получавала тази награда, награда на кмета. Да, имам доста спечелени гран-прита, първи награди, но за първи път ме удостояват с това отличие, така че за мен това наистина беше много добра новина и определено неочаквана. Как продължава сега твоето обучение?
Моето обучение продължава изцяло онлайн, затова и аз направих своят избор да остана в България поне до февруари месец. Надявам се обстановката да се нормализира в Холандия и да имам възможността отново да се завърна там вече февруари месец като студентка в чужбина, защото се превърна ученето ни в чужбина като ученик, който продължава обучението си в България, но дистанционно в друга държава. Определено ми липсват контактите с моите състуденти, това да бъдеш в една огромна институция, тези големи сгради, залите, но се надявам всичко да се върне както беше преди. Успя ли да разгледаш страната на лалетата? До някъде успях, но Холандия е много всеобхватна. Тоест има много хора, много различни култури, историята е много интересна. Определено няколко пъти успях да посетя Амстердам, да посетя музеят на Анне Франк, защото след като прочетах нейния дневник, си поставих като една мини цел да отида и да посетя нейният музей. Така че мога смело да потвърдя, че вече съм сбъднала една моя мини мечта в Холандия. Естествено много искам да посетя и фестивалът на лалетата, който се провежда всяка година в Холандия. Но тази година, освен че се прибрахме в България, не съм убедена, че всъщност той се е провеждал по същия начин, който се провежда всяка година заради епидемията от коронавирус. Допада ли ти този микроклимат тук в България? Ти си един човек, който така е обществено ангажиран. Може би, ако политически трябва да обърна въпроса какво се случва в България, определено не ми допада ситуацията тук, защото смятам, че България трябва да има една реформа, която определено да се състои в образователната система. Благодарна съм, че съм имала учители в моето училище, които ми помогнаха да разбера, че всъщност един човек е продукт на обществото. Обществото е съвкупност от индивиди, които произлизат от семействата. Така че ако семействата бъдат по някакъв начин научени, че трябва да променят своето мислене, своята ценност на система, смятам, че обстановката в България ще се промени, но надали това идва изцяло от промяната на едно правителство. Да, правителство може да бъде сменено, но надали мисленето на народа може да бъде сменено толкова бързо, колкото това да се премахне, да кажем, 240 депутати от Народното събрание. Ти искаш промяна на народа, на мисленето, на чипа? Да, смятам, че в това се състои всъщност същината на промяната, защото когато ние мислим по един малко по-различен начин, да го нарека out of the box, извън кутията, и разширим нашият мироглед, може би нещата в България наистина ще придобият друг изглед и смятам, че България може да достигне до много други висоти, защото има много умни хора, българи, които не само че отиват да учат в чужбина, има такива, които са и в България, имат много хора, които могат да дадат много на нашата държава, но трябва да им се даде гласност. Защото има хора, които искат да работят за България, да развиват и да доведат до едни нови висоти, до които е била преди години, но сега могат да придобият съвсем различен възглед.